Тази практика е за освобождаване на всичко излишно натрупано в нас, всичко, което не работи за нас и не е за нас. Може да легнете, да се настанете удобно и да затворите очи. По време на практиката не кръстосвайте ръце и крака. Затворете очи, вдишайте дълбоко през носа, издишайте през устата. И отново вдишайте през носа и издишайте през устата. Поставете едната ръка върху гърдите си, върху сърдечната чакра, а другата някъде по-надолу върху корема, където ви е удобно. Ако не ви е удобно, не ги поставяйте. Това е препоръчително за практиката, но не е задължително. И сега може бавно да повтаряте след мен. В този момент аз съм в безопасност. Не е нужно да контролирам нищо. Позволявам на тялото си да се отпусне. Вдишайте и издишайте. Насочете вниманието си към тялото и си задайте въпроса на ум или на глас: къде в тялото си усещам напрежение? И чуйте за отговора. Слушайте тялото си. Къде усещате това напрежение? Може да е в гърдите, в корема, в кръста, в раменете, в главата. След това попитайте: какво чувство стои там? И слушайте за отговора. Първите 1-2 секунди, 2-3 секунди най-много, каквото ви дойде, идва от подсъзнанието ви. Това е вярното нещо към момента. След това се включва логиката. И така, какво чувство стои там? И слушайте за отговора. Не е необходимо да анализирате това чувство. Просто го назовете. Дали е гняв, дали е страх, дали е обида, тревога, тъга, вина, може би безсилие или раздразнение или напрежение. Просто го чуйте. И вдишайте дълбоко и издишайте. Представете си, че с всяко издишване напрежението във вас постепенно напуска тялото ви. На вдишване казвайте: аз приемам спокойствие, а на издишване освобождавам напрежението или съответната емоция, която сте насъбрали. На вдишване приемам спокойствие, на издишване освобождавам напрежение, гняв, каквото имате насъбрано. И така повторете няколко пъти. Дишваме, приемам спокойствие, издишваме, освобождавам напрежението. И сега повтаряйте след мен. Освобождавам това, което вече не е необходимо да нося. Освобождавам гнева, старите обиди. Освобождавам страха и необходимостта всичко да бъде под мой контрол. Позволявам си да бъда в покой. И сега, ако има човек, към когото имате силна емоция или с който асоциирате тази емоция, която сега преди малко ви дойде, дали имате гняв, дали обида, дали раздразнение и така нататък, нека да работим с тази емоция. Не е необходимо да оправдавате човека, просто си го представете пред вас на някакво разстояние, комфортно за вас, и кажете: това, което се случи, се случи.
аз не мога да променя миналото. Но мога да избера да не го нося повече в себе си. Връщам на теб това, което е твое. Вземам обратно от теб това, което е мое. Дишваме, издишваме. Избирам спокойствието си. И сега може да си представите тази емоция, дали напрежение, дали гняв, дали раздразнение, каквато е, като една тъмна мъгла, която постепенно надолу се изтича по тялото ви и отива към ядрото на земята, за да се пречисти и да се върне при вас като положителна емоция. Представете си как тази тъмна мъгла, тъмен облак, отива надолу, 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 излиза от цялото ви тяло и отива към земята. Вдишайте и на издишване тласкайте облака надолу. Вдишайте и на издишване отново тласкаме облака надолу. И вече той е в земята. И сега този облак се преобразува в вашия любим цвят. Представете си го. Дали розово, зелено, бяло, синьо, червено. Представете си този цвят. И сега този цвят носи любов за вас. Носи повече лекота, повече доверие, повече подкрепа, повече здраве. И сега отново вдишваме и издишваме. И на всяко вдишване издърпваме този облак с положителни емоции за нас, с позитиви за нас, го издърпваме от ядрото на земята към краката си. Дишваме на всяко издишване, го издърпваме все повече и все повече, докато той навлезе в тялото ни. И сега представете си тази светлина, как грее във вас цвета, който си представихте. Представете си го как се разраства в цялото ви тяло и вие светите с този цвят, който си избрахте. И сега повтаряйте след мен. Аз избирам да живея с повече лекота. Избирам да се доверявам повече на живота и на себе си. Избирам да не нося всичко сам и сама. Позволявам си да си почивам. Позволявам си да получавам подкрепа. Позволявам на тялото и ума ми да се успокоят. Позволявам на тялото ми да бъде здраво. Позволявам на ума ми да мисли положително. Позволявам си да излъчвам висока вибрация. Позволявам си да ми се случват хубави неща. Днес освобождавам това, което вече не ми служи. Дишайте и издишайте. И отново вдишайте през носа и издишайте през устата. И сега мислено си представете, че ставате от леглото и правите крачка напред към вашия нов живот, т.е. към вашето ново аз. Това
ново аз, което живее с повече лекота, което се доверява повече, което си почива повече, което е по-здраво, което мисли повече положително, което получава подкрепа навсякъде около себе си. Може да отворите очи и когато се почувствате готови, станете и наистина направете няколко крачки напред с идеята, че вие навлизате квантово в вашето ново аз. Това аз, което казахме, че има повече лекота, повече доверие, повече здраве.